Животът на теб и твоето семейство е в ръцете на Бога. Такава молитва ще донесе благословение на цялото ти семейство. Любещи Боже, благодаря ти за всичко, което ми даваш днес. Всяко събуждане е твоя благодат и аз съм ти благодарен за това. Господи, сега оставям в твоите ръце семейството си, децата си и брака си. Моля те да ги благословиш и да ни водиш по твоя свещен път. Господи мой, моля те специално да се грижиш за моите деца. Не само за тяхното образование, но и за техните житейски избори. Моля те да ги водиш с твоята мъдрост, да ги пазиш от лоши влияния и изкушения, да им помогнеш да ценят времето си, да се учат да разчитат на теб и да вървят по правия път. Господи, моля те също така да гледаш над съпруга ми, да ни дариш с повече разбирателство и търпимост, да се подкрепяме взаимно и ден след ден да правим брака си посилен чрез твоята любов. Понякога животът наистина ме изтощава и ме тревожи. Господи, моля те, дай ми сила, търпение и мъдрост, за да разчитам на теб и да не изпадам в безпокойство, а да намеря мир и сигурност в теб. В работата, живота и в църквата искам да давам цялата слава на теб. Господи, моля те, води ме винаги, когато съм изправен пред избори, дай ми твоето напътствие и ме учи да вървя по твоята воля. Нека винаги помня, че ти си наистинската ми опора. Нека открия сила в твоето слово и утеха и мир в твоето присъствие. Амин. Ако тази молитва е полезна за теб, моля, кажи амин, харесай я, абонирай се и я сподели с други, които имат нужда. Нека Божието благословение бъде винаги с теб и твоето семейство.